Здравейте, скъпи приятели! В този клип подбрахме всичките ни най-гледани и най-харесвани Вайн клипове и надявам се да ви хареса. Приятно гледане! Айде, опа! Жена, спечелих тотото. Събери си багажа. Мила, къде отиваме? Аз никъде, Мила. Тебе да те няма до обяд. Ало, полицията ли? Бързо, ела ти ме краде с къщата. Как така какво прави? Синема да гледа телевизия. Ало, Дени! Здравей! Вкъщи ли си? Не бе, навънка съм. И домашния го взех с мен. И кабела си го включи в газа. Абе, нали звъниш на домашния? Малумник такъв. Ало, бърза помощ ли? Бързо, ела ти, че ми свърши туалетната хартия. И как така само спешно случай? Ало, ало? Айде, аз се звън. Тате, искам нов телефон, ще ми купиш? Ако се послушаш, не получаваш шестици, ще ти купя. Тате, бях послушен. А шестица да имаш? Не. Скоро моето момче нов телефон няма да видиш. Ало, пожарната, бързо елате на улица Петко Славейков. Как се какво? Килим имам да ми го изперети. Няма маркуче. Ко стана? С твоята ли се разделихте? Дай да сменим темата, че не ми се говори. Не знаеш, че можем ли да спари? Ако щеш, вярвай, тази скъса с мен и замина. Маха се тука гавата ми. Маха се тука баба ти педраз да еба, долен да еба. Ти голям педраз. Да бе, аз си помислих, че ще ме се цена. Няма. Болима хуя за тебе, тебе и тебе. Болима кула за тебе, тебе и тебе. Хайде всички да се правим. Мармала. Добре, тате. После. Headshot. Holy shit. Защо? Брат, имаш ли домашно? Бе, кажи бе. Защо го разстои? Излезе веднага, изгонен си от час. Помогнете малко, не мога да си чета вестника, бе. Къде ще пикам, бе? Извинете, може ли да ви ползвам туалетната? Окей. Господине, моля ви се, не ми пишете двойка. Моето момиче точка по въпроса, писахте вече двойката. Господин, стига са, и аз съм за Реал Мадрид, и вие сте за Реал Мадрид. Не вършите глупости, моля ви се. Едва ме нави, айде пишете шестица този път. Стани малко този лаптоп, бе. Бягай от главата му. Няма ли, аз сега ще викна баща ти. Какво правиш тук? Що бе, тате, прави си домашни. Отиваме на гости, идваш ли с нас? Не. Отиваме на разходка, идваш ли? Не. Отиваме на Макдоналдс, идваш ли? Ало, бабе, вкъщи съм и няма какво да ям. Котенце, ще ми донесеш една цигара? Кутията е там на хладилника отгоре. Тя ми вика няма падне на твоето ниво. Кажи, че отдолу нагоре няма как да падне. Добър ден, какво ще жела? Добър ден, една сода вода. Няма. И тогава една газирана вода. Аз съм роден рапър. Освен рап, нищо друго не слушам. Супер. Майки путката, сега ли се сети да ме звънеш? Ти кажеш, ми ли си свалял, бе? Да, бе, свалих я. Сега ще ти. Какво? Пусна любимата песен. Smoke weed every day. Ехо, аз се прибрах.
Абе, тия французи педали ли се раждат? Езика им педалски, държавата им педалски. Момчетата преди. Момчетата сега. И така, моето момче, ето ти тези пари, де да харчиш за глупости, молят. Няма, спокойно. So beautiful. Ей, Фики, правиш го добре. Really, nigga? Абе, намали малко да ме убиеш ли искаш? Когато слушам рап. И когато слушам чалга. Режеш.